И какво става, хора? Аз съм Лазар и вие сте с поредното видео в моят канал. В днешното видео съм ви приготвил пак опенинг на FC Mobile, защото излезнаха четвъртфиналите, а не полуфиналите, и тук имаме Франция и Испания за пакване. Ние ще отваряме от французите и се надяваме да ни даде тази нова карта на Майкъл Олисе. Иначе на финал са Аржентина и Испания, а вчера матчът, който направиха с Англия, 6-4 за англичаните, наистина. Това е финала, преди финала. И нека да преминаваме към пак опенинга, викам аз. Само нека си намалиме звука. Така. И така. Първо ще отваряме 7 по 1, после 2 пъти по 10. Айде, хора. Да видим какво може да пасне. Тук мисля, че ще давам само французи. Да, само французи ще дава. Има и 117, добре. Локал. Франция. Чуваме ни 115. Окей, даже е с плейстайл. Още 4. Така, дигне. Който направи дуспата срещу Испания. Затова те, може би и така, като вкараха дуспата, се подсилиха малко повече и по-силно почнаха да играят. Още 2. И последен, за 1. От последното. Скипвам го, 115. Маркис Тюрам. Сега 2 пъти по 10. Аре, хора, ай! Няма златно. Франция. СД. 1117 години. Окей, от Памекано, окей. И пак Маркис Тюрам, добре. Ай, чумени. И последно за 10. Аре, хора. Окей, хора, окей. И Майк Менян. Мбапето също е централен нападател. Добре. Пакваме Дембеле. Гледайте колко французи само имаме. Така, тези направо ги ексченджвам. Поне даде златно. Така, тук 115 също ексченджвам. И тук ги ексченджа ще стана с тази карта на Дембеле. Нека само да я видим. Спадаме ли? Не. Не, спадаме. Добри статове има. Не знам, за сега ще я запазим. От Exchange какво мога да си вземем? Защото тук вече мога да си вземем някой. За сега нищо тук. Само да ги exchangeим и другите двама. Помекано и Майк Менян. Ставаме с 20 000 шарда. И нека да ви обясня нещо, хора. Пазете си шардовете, защото следващия евент, както виждате, този евент свършва след 11 дни. След това ще има един евент, в който ще излизат вече 123 overall футболисти. Даже ще има друг бас, 122 Осимен,
И от турската лига ще има много играчи, 120 и 120 единици. И за съжаление скоро FC Mobile мисля, че свършва. И затова си пазете шардовете, за да може да си вземете нещо хубаво. Също така цените на маркета ще спаднат доста. И така. Пазете си шардовете просто. Аз също така взех Брадли Баркола, който е с Rapid. Има уникални статове, 211 пейс, 197 шут, 203 пасинг и 219 дриблинг, 165 физика, което е добре. И нека да изиграем един матч на хед-хед. Така. И утре, т.е. днес за матч ще съм за, може би, испанците, защото Меси доста го бутат съдиите. И на мен това не ми харесва. Просто това Аржентина играят много мръсен футбол, много влизат. Знам, че футбол е твърд, но чак такива нарушения да правят е толкова яко. Вчера гледахме наистина един истински финал, който свърши 6 на 4 за англичаните. 4 на 0 на полувремето за Англия и после французите стегнаха, вкараха им 3 гола, после още един. Така, нека сега се концентрираме към матча. Чакайте, има тази карта на Дембеле, която ние пакнахме. Може буквално да я видим от неговия отбор. Чува се дали да си я дигна просто да си имам за супер съб да влиза да вкарва, защото е наистина супер силен. Ще видим. Тук Димарко добре блокира. Не е лош пас. А Баркола наистина е изключително силен. С този рапид наистина много бяга. Недвед. Ще има пас за него. Витин е заходил. Финт. Още един такъв. Тук трябва да отбележим. И гол. Павел Недвед се разписка. Също така искам да дигна нещо на 50 звезди. Чука се кое. Няма лесно нещо, което да дигнете на 50 звезди. Но като цяло да. Тази карта е добре на игра на другите на печалата, не мога да си крива душата, но ако ни беше дал МБП. Но просто ако ни беше дал МБП, ще да стане наистина много интересно какво щяхме да направим. Исак ще да се тръгне от отбора, но което ни носи шардове. Баркола, с него ще игра, не знам. Баркола стоп. Баркола финт след финт. Още един такъв. Баркола. Тук вече не можахме да минем. Не знам, просто иска да завърша атаката с него, но явно не може. И за това, хора, наистина най-важното за новия евент е да си пазите шардовете. И така. Дайте да пуснем направо Дембеле. Нищо, че е много пъти на всичко дигнато така, но ще го пуснем. Не. Пуснах го да захожда по крилото на нещо бъгна и не успя. Не трябва да си го бием обаче, не трябва да го подценяваме, защото и той прави някакви атаки. Каква грешка сега на Габриел Магалаеш? Но Рис Джеймс правя. Не знам, хора, тази карта на Дембеле, вижте много пъти дигнато какво прави.
Чаката ни остава сами. Много, за какво е силих това на нищо дигнати. Буквално Дембеле ще да вкара. Така. Сега обаче трябва да спираме и Пикфорд с чудесно спасяване. Само че сега ще има глава. Само го оставих. Джейми Чарджер. Пичо, аз в момента не съм се стегнал да играя. Просто искам да пробвам картата на Дембеле. Но ако мога да се го бия, ще си е добре. Добре, бе, какво става с тези пасове в тази игра, бе? За какво не стигат до играчите ми? Магаляш, добре от мене. Недвед, Исак. И сега Ван Бастен го виждаме там заходи. Той на спринт. Какво спасяване на Буфон? Центриране сега ще има от Дембеле малко по-далече от нужното. Това даже не съм го подавал аз. Не, стига бе, човек. Деле Буфон. Добре. Как да го играем? Добре, да даваме за глава на Ван Бастен. Ван Бастен в последната минута ще ни спасили. Не. Контратака от пичагата и Хикс 1-1. Няма значение в момента. Сега да видим Дембеле. Статуете му. Ако си има някакво 200 няколко пейс, може да го сложим. Не, в резервата си. Просто е така ще е специфично. Реално има много добри статуи. Окей, ще го видя наистина в TikTok да видим. Със сигурност така ли са статуите. Имаме ли ранка по да го дигнем? Не. Имаме много малко. Така. Излезнаха две нови карти. Стам и Форланд. Но вижте аз кое искам да взема, но няма как да набием толкова пари за някаква картичка просто. Чакайте не тук. Къде е? Ето тази карта на Парджисун, която изключително много ме кефи ме радва. Която вижте за колко позиции става. За ляв хаус, за десен хаус, за кам средата и за силен. Наистина много добра карта. И така хора, това беше днешното видео в моят канал. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте и до скоро виждане.